Здравейте хора, как сте вие днес? И днес ще ви покажем нашите нови колела. Знаем, че ние от много време не сме качвали, но голямо извинение към вас хора. Само да знаете, че вече имаме 2 абоната. Знам, че не е голяма похвала, но за нас е. Затова ако стигнем до 10 абоната до края на седмицата, ще направим giveaway на чисто нов тегач, като ето този. Ама не бе, за колело. той сега е моята на 9-та скорост. И така прилича. Да, хора, този тегач няма да ви дадем този. Ще ви дадем по-хубава марка, но ще изглежда леко като този. Както виждате, върти много хубаво. И да, хора, Ако искате, може да ви покажем как и двамата караме. Един ще снима, друг ще кара, после друг ще снима, друг ще кара. Да, хора, и... Да покажем. Обръщи камерата. Чакай, че не му стана, брат. Обръщи камерата, ако можеш. Чакай сега. Съм много дебел. Как е? Бъде стъхли. Как да са такова тази камера, бе? Ама ако не е такава. Да, хора, ето го моето колело на Biox. Цялото е на Biox. Моето е на Сайко. Неговото е на Сайко. Да. И да, хора, така. Кой снима? Ти? Да, малко разснима. Ето го тишо, хора. И така, хора, ние вече решихме да оставим тези скуки, да си живеем живота, какво от това за 2 абоната, такова. Ама само да се похвалим, защото дали моли се мръднеш да кара малко. Мали. Така, хора, ние се возим, чилваме си. Караме си, не сме като случайниците хора. Качваме и викаме и се объркваме по 120 пъти. Буквално вчера гледах един случайнец, качи едно видео за някакъв филм и само такова ще се качи в 2023 и ще го гледате 2026 и кухинята ще е 2030 година, хора. Съжалявам много. Чакай, 2023 ли казах?